Само пяната. О! Какво направи сега? Казах ти само едното пръщи, ти... Казах само пръщето, не цялата ръка. Няма да ти давам повече. Е, така ще правиш. Виж как с едното пръще е така надолу. Ако намажеш ръката, край. Чу ли? Вкусно ли? Да. Айде. Пусти. Вкусно. Много вкусно. Да. Да. То какво е Рая това? Какво пиеш? Какво пиеш сега? Това какво е? Дино. Как ще е вино, бе? Не. Била. Ами бира е, да. Да. Пи. Щом като има пяна, значи... Вкусно. Вкусно. Ау. Ти ще се напиш, мам? Ще станеш пияна? Ще станеш Ти не се пияна? напи вече, а? Напи ли се? Е, как да не си напил? Сега ти искаш да пиш ли вече? Айде, тръг. Е, тук ще отвазим пяната. Не бе, тук беше отстрани по това. Ето е пяната, виж къде. Е, така направи. А, така. Вкусно. Вкусно манджа. Вкусно. Вкусно, да.